Ето, това е следващото упражнение. Тук е съвсем насляпо, просто наистина не знам точно какво се вижда. Не знам какво експеримент ще е. Ето, това е лейната част. Правим така. Хоп. Средно 10 на пътя, след като сме свършили на последния камък. Е този звук, който казвам, че се чува ст. Обръщаме на другата част, на кожаната, която винаги правим така. Духвам на ръката и я натривам. Къй ще трябва да я опънат, но не до безкрайност. Ей така, защото почва да прави корем, да изкача бъчвообразен. Опъвате го леко и го отпускате. Една идея, това е нещо, което се усеща. И тук следват средно между 30 и 40 минавания. Най-тегавата част, всичко, което мога да ви кажа за това е най-тегавата част. Няма начин някой да не си е нарязал каиша. На този също е нарязан. Не е добре да се прави на сух каиш, просто вие ще го усетите по бузите си. Ако сте спазили всички условия, нормалното време за заточване на един браснич, дори изчупено, 20 минути ви стигат напълно достатъчно. Тук съм приготвил даже и един косъм, да видя как ще държи. Този браснич го пробвах. Бръсни по-мека отколкото очаквах. Твърдост бих казал някъде 57-58. Обикновено бръсничите от този клас идват някъде към 60-61, но този не си знае годините, ми казаха. Бил го намерил някъде, къщата е купена преди повече от 30 години, така че бръсниче е на доста преклонна възраст. Друго какво мога да ви кажа? През гърба, ето това е движението през гърба, защото иначе много често и много се греши да се забие в кожата, в камък и във всичко останало и въвръща доста назад. Добре, мисля, че долу-горе е добре. Сега ще се опитам да погледна тук косъмчето. Ще принеса камерата, понеже съм човек оркестър. Ще се наложи да... Да, косъм се вижда, радвам се. Да носта. Опа, камерата обаче прави разни номера. Секунда, точно това не иска да става. Ето да, косъм, че се вижда, повече няма да мога от това да ви покажа. И се прави и така. Дано се вижда добре. Всичко това просто си откъсва. За мен най-добрият тест е слагате бръсниче и така, не знам какво се вижда, на около 5 мм и тръгвате да си постригвате космите. Те падат като, ето ги, те падат като отрязани. Просто без никакво напъване. Този бръснич вече наистина е shave ready. Добре, остава единствено малко повече кураж и желание някой да се избръсне с него.